Mama. Ubit, ubit. Айде, 10 секунди. Аз ще търча направо да им помагам. Ти от на къде? Я съм на там. Ама от къде ще минеш? Долу. Айде си. Аз съм.
Koliko vremena ustava? Колко? Жорката идва вдясно е, вдясно е. Е, той то май не стреляше, само мрънкаше нещо. Май не стреляше. Поне аз не го видях, да сгърпи беше. Е, виват мъртвилото, ни пускай зе, постоянно ни стреля. Аз бях пред мъртвилото. И, какво правих пред? Говорят за ето тука, а, нашето мъртвило не може. А, не съм бил аз. Сам аз ти това ги слагаме на едно место, но за няма карта по тези, не си ги запитали в мъртвилото с бомбата. Аха, е какво е? Еми, пушнахте ни. Да се съберат. Трябва ги събереме, масата с това. Ама знам, ама двете като не може. Е, ми, за това едните до едното, другите другото. Да, е тегаво. А пак ги местиме заедно, нали? Да. Пак ги местиме заедно. Да. Тук ли сте ни? От тук ги взимаме, да. И трябва заедно да ги преместиме някъде. Да, трябва да кажем на нашата, не се стреляме в мъртвото, защото не е честно малко. А кой е стрелял с това мъртвило? Ми не знам, той имаше един пич, къде се беше качил най-отгоре на покрива, може и той да ги е... А, е техен. А? Техен. Не, не, имаше един нас. Един с чисто черни дрехи. А покрива имаше един толкова. Аз така не съм закачвал на този покрив вече. Жорката мрази да губи между другото. Много мрази да губи. Е, Жорката, организатора. Много мрази. И всеки път. И всеки път като го биеме. Да се по същия начин. Еми 2 на 0 е за нас. Само кое е 5? Стреляме по мъртвилата. Аз стрелях по мъртвилата. Ти ли стреляш? Не, не дей, не дей. Да, да, ама не се вразиш, че това е мъртвилата. Ти ще обзем, че не е. Да, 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 не. Не дей, че хората без маска. Той е бесен. Че е купил две игри. Да, да, това е работа. Не, нито внимай с мъртвилото. Не, не, аз се съобразих, че е мъртвилото, не е за това. Да, да, има. Ние ли трябва да правим още нещо толкова? Аз имам 4